Здравейте! Часа е 7 и е време нашето онлайн училище за родители да започне. Аз съм доктор Антонова, специалист по детски болести и през следващите около 40 минути ще си говорим за имунитета. За това какво представлява имунната защита, това кога започва да функционира собствената имунна защита на децата, кога тяхната имунна защита се изравнява по действие с тази на нас възрастните. Разбира се, ще обърне внимание и на храненето. До каква степен храненето, това, което храним децата, това, което по принцип ще храним всички ние, влияе в имунитета. И така, да започнем отговорите един по един на въпросите, които сама задавам. Какво представлява имунитета? Имунитета, всъщност, това е устойчивостта на човешкия организъм към всякакъв вид патогенни агенти, към всичко от заобикалящата ни среда, като започнем от вируси, бактерии, алергени, замърсители от околната среда. Защото за да функционира правилно имунната защита и въобще за да функционира правилно човешкия организъм, е нужна определена хомеостаза, определено равновесие на всички обменни процеси, извършващи се в човешкия организъм. И за да се постигне тази хомеостаза, това постоянство на действие на всички органи и системи в човешкия организъм, е необходимо и да имаме здрава имунна защита. Защото имунитетът е този, който ни предпазва от всякакъв вид външни вредители, предпазвани от болести. Кога започва да функционира собствената имунна защита на детето? Това става още в вътреутробния живот. Някъде около 10-12 дистанционна седмица, вече детето може да изработва антитела, имунопопулини. И така, постепенно с развитието на детето, с съзряване на всички органи и системи, постепенно се оформя и неговата имунна защита. И тя става все по-силна и по-силна. Разбира се, веднага след раждането, имунната му защита не е достигнала този процент на зрялост, която е нужна, за да го предпазва от всички инфекции, от всякакви заобикалящи агенти от околната среда. Той излиза от една така много стерилна среда в майчината утроба и изведнъж в външната среда, където има много и вируси, и бактерии, и всякакъв вид замърсители. На какво разчита тогава детето, тогава когато се е появило на белия свят и все още има незряла имунна защита? Той разчита на защитата, дадена му от майка му. Затова е изключително важно майката да има всички видове профилактика, които се полагат на бременната жена, за да може тя да предаде тази защита на своето дете. Какво точно имам предвид? Варицелата сега ми е много приятно това с варицелата, защото в моята практика имам много дечица болни от варицела. Да речем, че майката е преболедувала от варицела. Или не по време на заболяването, а по принцип някога в времето в нейния живот. Тя има имунологична памет. Тези антитела, които я предпазват и не е от варицела, ще предпазят и нейното дете. Така че, още по време на вътреутробния живот, през плацентата, тя е предала тези готови антитела на детето. Тези антитела го предпазват, да речем да се разболее от варицела, в първите 5-6 месеца от неговото развитие. Да речем друг пример. Ако майката е вакцинирана с коклюш, с рубеола, тя тези антитела, които е придобила благодарение на имунизацията, успява да ги предаде и на детето. Така че през първите 5-6 месеца детето ще бъде защитено и от коклюш, и от рубеола. И тогава дори и да се срещне с дете или с възрастен, който е болен от варицел, от коклюш, от рубеола или от някакви други бактериални и вирусни инфекции, срещу които майката е вакцинирана и тя вече му е предала антителата, то няма да се разболее. За съжаление обаче, тези антитела много бързо се изчерпват. Те стоят в организма на детето в първите 5-6 месеца, да речем в първите 7 месеца.
но след това постепенно тяхното ниво намалява и детето остава не особено защитено. Защото имунната защита на детето достига степента си на зрялост, такава каквато е на нас възрастните, т.е. пълното си развитие, едва около 5-та година. Затова децата, когато тръгнат на ясла, като тръгнат на детска градина, когато има възможност да се разболяват и да се срещат с повече вирусни и бактериални инфекции, затова те толкова често боледуват, защото имунната им защита е все още незряла. И друго, което е много характерно и бих искала да знаете, че във възрастта до една годишна възраст, все още при детето няма така наречената имунологична памет. И тъй като започнах с варицелата, отново ще дам пример с нея. Да речем, детето вече е на 9, на 10 месечна възраст и има братче или сестрице, което е по-големичко и посещава ясла или детска градина и се разболява от варицела. Дори и майката да е преболедувала от варицела. Дори и да е предала на детето си антитела, които казах в първите 5-6 месеца ще го защитават, вече след 6-7 месец тези антитела в такава степен са се изчерпали, че то не може да бъде защитено и би могло да се разболее от варицела. Тогава, когато едно дете се разболее от каквото и да е инфекциозно заболяване във възрастта до една годишна възраст, за съжаление, в по-късната възраст, след 5, 6 или 10 или повече години, то отново може да се разболее от същото инфекциозно заболяване. Трецен да се разболее от варицела. И аз в моята практика съм имала такива деца, които ми съобщават, че примерно на 8, 9 или 10 месеца, това много рядко се случва, но се случва, са преболедували от варицела и когато станат на 9-10 години, те отново преболедуват от варицела. Това е така, защото отново повтарям, няма имунологична памет. Дори и детето да преболедува от каквото и да е инфекциозно заболяване, тези антитела не се съхраняват и по този начин те не могат да го предпазят в по-късната възраст. Затова в първите месеци от раждането, в първите години след от развитието на детето е изключително важно то да бъде достатъчно добре защитено и с храната, която приема. И сега да стигнем до един от основните въпроси, който вълнува много от вас. Как можем с подходящата храна да предпазим детето от различни заболявания и по какъв начин можем да усилим имунната защита на детето с подходящи хранителни вещества? Нашият, човешкият организъм е форма на съществуване на белтъците. Имуноглобулините, антителата, които се изработват благодарение на дейността, на работата на нашата имунна система, също са белтъци. Така че от тук логично излиза, че основното нещо, което не трябва да забравяме в менюто на всяко дете, е да приема достатъчно количество белтъчна храна. В първите 6 месеца, особено в първите 6 месеца, а и във възрастта до 8-10 месеца, дори и до една година, е изключително важно детето да приема майчина карма. Майчината карма е най-ценната храна, която може да предоставите на вашето дете през първите месеци след раждането. Защото в нея има оптималното съотношение на белтъци, мазнини и въглехидрати. В нея се съдържат и най-важното – имуноглобулините, антителата, тези, които защитават детето от различни болести. В възрастта обаче след 5-6 месечна възраст, а и по-късно, изключително важно е никога да не забравяме в менюто на детето да включваме вече възрастта и 10 месечна възраст и киселото мляко, което е изключително полезен продукт, особено със съдържанието на пробиотици, което има в него. Сиренето по никакъв начин не бива да бъде изключвано от детското меню във възрастта след 7 месечна възраст. Изключително важно е, освен тази белтъчна храна, за която говорих, от 7 месечна възраст да започнете да давате на вашето дете и жълтък. За това, какви са ползите от жълтъка, ще стане в
въпрос и малко по-нататък в моето изложение. Рибата е изключително ценен продукт. Със съдържанието на лесно усвоими вълцати и със съдържанието на омега-3 мастните киселини. Рибата задължително след 9-10 месец на детето трябва да бъде включвана веднъж или два пъти в неговото меню. Разбира се, за децата, които са алергични към риба, това не може да се случи, но пък за тях ще има и подходящи хранителни добавки, с които те ще могат да си набавят омега-3 мастните киселини. Не трябва да се забравя, че и във възрастта след 9-10 месечна възраст, трябва в менюто на бебето да бъдат включени и червените меса, които са изключително богати на цинк, за който ще стане дума и по-нататък. Така че обобщено бих могла да кажа. Млякото до възрастта до една година, това може да бъде и адаптираното мляко, разбира се, най-ценното, майчината карма. Възрастта след 10 месечна възраст, вече и кизелото мляко би могло да бъде включено в детското меню. Рибата, стирането, яйцата, цяло яйце на децата и жълтък и белтък може да се дава във възрастта след една годишна възраст. А след 7 месечна възраст може да се дава само жълтък. През ден започвате с една четвърт и така постепенно се увеличава изключително ценен продукт. Разбира се, по никакъв начин не бива да бъдат изключвани от менюто на детето и плодовете и зеленчуците. Захранването им става според възрастта на детето, изключването им в храната, според възрастта на детето, но това сега не е тема на нашата среща и за това може да се проговорим при следващи наши срещи. И искам да кажа много важно за рибата, защото в този зимен период с увеличената заболеваемост, рибата трябва да бъде включвана при всички деца и тези особено, които тръгват и на ясла и на детска градина, почти през ден в тяхното меню. А в събота и неделя, когато децата си вкъщи не посещават ясла и детска градина, може и в двата дни да им предлагате нещо, което съдържа риба. Меню, в което се съдържа риба. Защо предлагам рибата като един изключително ценен продукт? Защото тя има особено високо съдържание на омега-3 мастни киселини. А всъщност, какво правят омега-3 мастните киселини? Те увеличават дейността на фагоцитите. А това са точно тези клетки на имунната защита, които улавят и унищожават бактериите. Сега съвсем наскоро бях на една натурална академия, в която бе представено едно клинично проучване за деца, които са болни от астма. Знаете, тези деца са изключително податливи на всякакъв вид вирусни и бактериални инфекции. При деца болни от астма, които посещават ясла и детска градина. На едната група деца е давано, освен така, профилактиката, която те нормално провеждат за астмата, са давани омега-3 мастни киселини. На другата група деца си е давана там нормалната профилактика за астмата. Оказало се, че децата, които приемат омега-3 мастни киселини, боледуват 60% по-малко. По-малко се разболяват от вирусни и бактериални инфекции и имат 60% по-малко екзацербация, т.е. обострена на астмата, т.е. те почти не получават астматични пристъпи, за разлика от другите деца, които не приемат омега-3 мастните киселини. Ето защо е изключително важно децата през зимния период да приемат и омега-3 мастни киселини. Другото, което е изключително важно, е, че рибата съдържа и селен. Но омега-3 мастни киселини децата могат да си набавят и от други хранителни продукти. За жълтъка, който казах. В жълтъка също има омега-3 мастни киселини, така че при бебетата, отново повтарям, след 7-я месец, ако нямат алергия към жълтък, е добре през ден в тяхното меню, тогава когато те поемат зеленчуково пюре, да поемат и да приемат и жълтък. Другото изключително важно, което съдържа рибата, е селена. Селена е един микроелемент, който е изключително добър имунен модулатор.
той е много мощен, много мощно подкрепя имунната защита. По какъв начин я подкрепя? Селена всъщност повишава възможността на клетъчните мембрани да поемат полезните хранителни вещества, които децата и ние възрастни поемаме с храната. И друго изключително важно. Селена подпомага излъчването на всички токсични вещества през клетъчните мембрани. По този начин той действа като много мощен антиоксидант и дезинтоксикатор на човешкия организъм, респективно и на детския организъм. Затова, поради богатото си съдържание на селен, селен има и в жълтъка, рибата, отново повтарям, е изключително подходяща да бъде включвана в менюто на децата през този сезон на увеличената поливаемост. Още в началото на разговора ни с вас казах, че не бива да бъдат забравени и червените меса. Имам предвид телешкото месо. Телешкото месо е изключително диетично, то има много малко количество мазнини, много богато е на белтъци, около 22% от неговото съдържание е белтъци, което е много високо. За да кажем, че една храна е високо белтъчна, тя трябва да съдържа над 10% протеини, а месото от телешко съдържа над 22% протеини. И другото е изключително важно, че месото е много богато на цинк. А цинка е другият микроелемент, освен селена, който изключително мощно подпомага имунната защита. Освен в червените меса, има го, цинка го има и в пшеничните кълнове. Отново повтарям, има го в яйцата. Ето защо споменах, че яйцата трябва да бъдат включвани почти всеки ден в детското меню. Има го в сиренето. Това, което казах също съвсем в началото. И бих искала да спомена и за още едно проучване, което са правили норвежки учени с овеса и ечелика. Те са изолирали от овеса и от ечелика бета-глюкани. Това са фибри, които са много мощни антиоксиданти и имат много мощно антимикробно действие. Така че овеса и ечелика, според норвежките учени, всъщност, бидейки много мощни антиоксиданти, имайки антимикробно действие благодарение на бета-глюканите, които имат, се препоръчват и като мощни стимулатори на имунитета. Ето защо в детското меню, още след 6-7 месец, ви сте могли да включвате и овесени ядки, които са и много добри стимулатори на перисталтиката. Овесените ядки съдържат и голямо количество витамин Е и витамин А, които също са много мощни антиоксиданти. Всички ние знаем, че витамин С е номер едно като антиоксидант, като защитник на имунната защита. И всички ние и възрастните знаем, че тогава, когато се почувстваме недобре, че тогава, когато имаме първите симптоми на разболяването, веднага посягаме към витамин С. Просто защото той наистина е номер едно като антиоксидант. Той улавя свободните радикали, унищожава ги и по този начин подпомага действието на имунната защита. Витамин С се намира във всички плодове и във всички зеленчуци. Особено сега, в този период, когато има банани, когато има мандарини, когато има портокали, грейпфрути, т.е. цитрусови плодове, киви, в тях има изключително високо съдържание на витамин С. Споменах и витамин Е като мощен антиоксидант. Него го има във всички зърнени храни, има го в растителните масла. И витамин А. Той е особено богат на витамин А с всички червени и жълти плодове и зеленчуци. И в най-голямо количество, аз бих препоръчала за този период, да консумират децата моркови, ябълки, тиква. Морковите някъде бях цела, че са една бомба от витамини и са изключително полезни за този период. Това са продуктите, върху които бих акцентирала и които бих препоръчала да включвате
менюто на вашите деца. Това, което не бива да правите, е не бива да давате прекалено сладки и прекалено мазни храни на своите деца, защото е доказано, че концентрираната, простата, бялата захар, бялата рафинирана захар, много мощно потиска имунната защита. И тогава, когато вие сте направили, да речем, някакъв силопиран сладкиш на вашето дете с голямо количество захар, имайте предвид, че за следващите няколко часа, 3, 4 до 5 часа, вие вече сте потиснали действието на фагоцитите, потиснали сте действието на неговата имунна защита и то не може да се бори качествено с всички бактерии и вируси, които го заобикалят. По същия начин действат и много мазните храни. Затова мазните места по никакъв начин не бива да се използват за пържените храни. Това пък за децата по никакъв начин не бива да се допуска. Също много мощно потискат имунната защита. Така че това е нещото, което трябва да се избягва. Но имайте предвид, че нишестето, например, която е една сложна захар, хайде нека така да го кажа, нишестето не потиска по такъв начин имунната защита. Става въпрос за така наречените прости захари или това е бялата рафинирана захар. Ами, толкова от мен. И сега, тъй като има доста въпроси, които сте ми задали, ще започна да отговарям и на вашите въпроси. Така, имам първия въпрос, е зададен от Мек. Здравей, Мек. Имам близнаци на една година и 8 месеца и от около месец и половина посещават детска ясла, т.е. силно казано посещават, защото ходят 2-3 дни и после седмица ги лекувам с хрема и кашлица вкъщи. Посъветвайте на какво да правя. Това означава ли, че имат слаба имунна защита? Скъпа Мек, твоите деца са на година и 8 месеца. По никакъв начин това не означава, че имат слаба имунна защита, това че боледуват често. Това, което ми описваш ти, че те ходят около седмица на детска градина и след това седмица ги лекуваш от къщи, би казала, че е класика в жанра. Много често децата, когато тръпват на тази крехка възраст на ясла, обикновено и много често боледуват. Това е така, защото развитието на имунната защита на децата е твърде индивидуално. Много от децата имат на тази възраст сега много по-висока степен на развитие на имунната защита, а други деца имат по-ниска степен на развитие на имунната защита. Това зависи, разбира се, от тяхното хранене, зависи и от тяхното вътреутробно развитие, зависи от това и с какво тегло са се родили и дали са се родили в термин. Защото, както ни казвате, че имате близнаци, не уточнявате, но много вероятно е близнаците ви да са родени недоносени или с ниско тегло, защото това много често се случва при тях, тогава, когато има двуплодна или триплодна бременност. При такива деца, които са родени недоносени или с ниско тегло при раждането, при тях и степента на развитие на имунната защита още веднага след раждането е на по-ниско ниво. И при тях имунната защита понякога се развива и с по-бавни темпове. Ето защо тези деца и много по-често боледуват. Освен хранителните продукти, за които говорих преди малко, които задължително трябва да бъдат включвани в тяхното меню, ви съветвам да правите профилактика и с хранителни добавки. Другото, което искам да кажа и да подчертая, че един много мощен имуностимулатор е ехинацеята. Световната здравна организация признава ехинацеята като продукт, който доказано увеличава имунната защита. За съжаление, сега тук не мога да ги кажа какъв продукт и каква хранителна добавка за темата на своето дете, защото каквато и марка и фирма да кажа, ще получи като реклама, аз нямам право да правя реклама, но вие можете да се посъветвате и с вашия педиатър, можете да се посъветвате и с вашия фармацевт. Има много хранителни добавки, които съдържат ехинацея.
В момента на пазара има една много хубава хранителна добавка, която съдържа ехинацея и прополис и която е подходяща за деца над една годишна възраст. Съветвам ви да давате такава хранителна добавка на децата си, за да можете да ги предпазите от вирусни и от бактериални инфекции. И разбира се, да правите и профилактика и с витамин С. Винаги, когато усетите, че детето започва да се разболява, додавате и витамин С. А тогава, когато правите профилактика с ехинацея и с прополис, дали ще създадете комбиниран продукт, за който ви говорих или ще ги давате по-отделно, аз лично ви съветвам да правите паузи. Да кажем, давате 20 дни този продукт с ехинацея и прополис, 10 дни може да давате витамин С, вече на пазара има и сироп витамин С, който е лесен за даване. 20 дни отново давате имуностимулатора, 10 дни почива и така постепенно да можете да, за 2-3 месеца да можете да укрепите имунната защита на детето. Следващия въпрос. Каква диета трябва да спазва дете, което е болно от варицела? Чувала съм, че за да изпие по-бързо обрива, може на детето да се даде малко червено вино. Какво мислите за това? Този въпрос ми го задава Боби. Благодаря ти за въпроса, Боби. Чудесен въпрос. Това е въпрос, който много от родителите ми задават. Не знам някъде по формите си ги пишете тези неща за червеното вино. Сега наистина има много варицела и не съм изненадана, че ми се задава въпрос за това как трябва да се хранят децата по време на обрините и тогава, когато са болни от варицела. Общото е, не трябва да се дават алергизиращи храни. А какво включва това? Алергизиращите храни са всички цитрусови плодове. Те са изключително подходящи за болни деца, но от други вирусни и бактериални заболявания, защото имат много полезни микроелементи и особено високо количество витамин С. Но тъй като пък много често действат и като алерген, затова при варицела и въобще когато има някакви отеки по кожата, цитрусови плодове, ягоди, малини, боровинки, капини трябва да бъдат изключени от детското меню. Разбира се, какаото, шоколада, всякакъв вид бомбони, влизалци с осветител, които също биха могли да действат като алергени. Добре е, когато детето е болно от варицела, да най-хубавото нещо за него са супите. Зеленчуковите супи, примерно картофена супа, пилешка супа също е изключително подходяща да се дава. Картофи, ориз, трябва да си избягват и боговите, варивата, защото те също могат да действат като алерген. Така че диетата трябва да бъде много щадяща. И сега по отношение на червеното вино. Мисля си, че родителите препоръчват, така си препоръчват един на друг употребата на червено вино по време на обредите, защото обрива при варицелата протича така. Най-напред се появява известно количество обриви по кожата на детето. Обикновено те не са толкова много. Дали това е свързано с температура или не, различно протича варицелата през различните деца. Но след около 3-4 дни се получава нов транш на обривите, се получава още обриви по кожата си. И тогава родителите си препоръчват един на друг да дадат малко червено вино на детето, което действа като алерген. Т.е. обривите да избият наведнъж. Т.е. да не се чакат 3-4 дни и да избие новия транс от обриви, а когато виното се даде още в началото и обривите избиват наведнъж и по този начин се смята, че избили са наведнъж, край свършило се вече, третираме обривите и всичко става много спокойно, докато изтече карантината на детето. Аз лично не ви съветвам да правите това, защото съм имала в своята практика дечица, на които е давано червено вино. Няма да си представя, бяха ми довели едно детенце, беше на около 2 години и половина, което имаше толкова много обриви по тялото си. Имаше обриви в устата, в ушите. И нещо, по което беше притеснило родителите, е, че обриви се бяха получили от вътрешната страна на крепачите и това създаваше страхотен дискомфорт на детето, то не можеше да се затвори очичките. Очите бяха кърваво червени. Така че, именно защото бяха решили, че искат наведнъж да им пият обривите и по-бързо да се върши с варицелата. Така че аз лично не препоръчвам даването на червени вино.
И другия въпрос. Какъв имуностимулатор бихте препоръчали да взема на моята дъщеря, която е на 3 години и 2 месеца? Въпросът ми е зададен от Пепина. Благодаря за въпроса, Пепина. Аз преди малко казах, че детето е вече на 3 години и 2 месеца. Избора на имуностимулатор е твърде индивидуален за всяко дете. Зависи дали детето е по-склонно да боледува повече от вирусни инфекции или е по-склонно да прави пневмонии, бронхити, т.е. по-скоро вирусните инфекции, започнали като вирусни, да се усложняват и с бактериални инфекции. Затова тогава, когато детето не боледува много често, ехинацеята и прополиса, за който говорих, в комбинация с витамин С, са абсолютно достатъчни като имуностимулатор. Но ако детето ви често прави пневмонии, ако често прави и бронхит, т.е. и бактериални инфекции, тогава към ехинацеята и прополиса и витамин С бих препоръчала да дадете и имуностимулатори, които повишават устойчивостта на детския организъм и към бактерии. За съжаление, много съжалявам, че не мога да кажа търговски наименования и марки, но може би така ще се посетите и говорите с вашия педиатър или с вашия фармацевт, така ще достигнете с правилното решение. Разбирате, винаги можете ми се обадите и на мен, за да поговорим по-подробно. Има имуностимулатори, които са насочени точно срещу бактериалните инфекции. Т.е. те представляват лиофилизации от най-честите, да кажем, десетина така, бактериални инфекции, десетина причинители на бактериални инфекции, които най-често причиняват инфекции на горните и на долните дихателни пътища. И те се пият по схема. Значи 10 дни се приема под формата на прахчета и на капсулка, се приема този имуностимулатор, който предпазва от бактериални инфекции, 10-20 дни се почива и така 3 месеца се повтаря. 10 дни, 20 се почива. И аз на моите пациентчета, които така често страдат и от вирусни, от бактериални инфекции, препоръчвам това. 10 дни се дава този имуностимулатор с бактериални инфекции, 20 дни им давам ехинацея с прополис, т.е. с почивката. След това 10 дни пият този за бактерии и 20 дни пият отново, така 3 месеца се повтаря. Това е, го препоръчвам горещо, действа много добре. Следващия въпрос е на Ени. Смятате ли, че храната, която приготвят за децата в яслите и детските градини, е здравословна? Много хубав въпрос, Ени. Това е въпрос, който интересува страшно много родители, защото 5 дни от седмицата, ако всичко е окей, и децата посещават по всеки ден детска градина, а не си стоят вкъщи поради заболяване, те основно се хранят в детската градина. Закусват, обядват, имат предобед на закуска там. Затова това е естествено въпрос, който да ни вълнува. Убедена съм, че през последните 1-2 години особено има много строг контрол върху храната, която се приготвя в кухните, в детските ясли, в детските градини, в млечните кухни, които пък от които родителите след 10-тия месец си вземат и храна за вкъщи на своите дечица. Още повече, че от миналата година, а тази година има наредба, а тази година тази наредба за храненето в яслите и детските градини беше обновена и бяха включени много нови изисквания за рационално хранене на децата. Аз имах така възможността да участвам в тази работна група от Министерството за изготвяне на здравословни менюта на децата в яслите и в детските градини и здравословни съвети за хранене. Така че, уверявам ви, контролът е много строг и разбира се, доколкото бюджета на детската ясла и на детската градина позволява, при децата вече се включват всички от тези хранителни продукти, за които говорих преди малко и които доказано повишават имунната защита. Разбира се, не трябва да забравяте, че детето пък вечер е вкъщи и през уикенд то си е вкъщи, така че и тогава трябва да се стремите да наблягате на здравословното хранене. Мисля си, че Еми може да разчитате на тази храна, която вашето дете получава в яслата, в която ходи.
коя е най-добрата храна за бебетата през зимата? Въпросът е зададен от Антония. Много се радвам, че ми задаваш този въпрос, Антония, защото отново мога да кажа, че най-добрата храна, а и мога да допълня това, което казах преди малко, най-добрата храна за бебетата през зимата, особено става въпрос за бебета, особено за първите 5-6 месеца след раждането, е майчината кърма. Няма по-добро нещо за хранене на бебетата. И сега това, което искам да допълня, защото за майчината кърма вече говорих, че за тези деца, които са родени с някакъв проблем, след имали са някакъв проблем, някакво хронично заболяване или какъвто е да е проблем, родени недоносени или веднага след раждането си те са прекарали, преживяли са някаква сериозна инфекция и се е налагало и антибиотично или някакво друго лечение. За тези деца, ако майката няма достатъчно кърма, е изключително добре, даже е наложително да се взема майчина кърма от млечна банка. Има такава млечна банка в София, за съжаление не във всички градове си има, но поне за децата, които могат да си позволят да вземат храна от детска банка и са тук в София от млечна банка, е много добре с талон от своя личен лекар, с заболяването, което има детето или пък само това, че то е недоносен или е роден с ниско тегло, може да кандидатствате за получаване на майчина кърма от детската банка, от млечната банка. Иначе, каква е най-подходящата храна? Няма една храна, която да мога да ви кажа, ето това е храната, която трябва да давате. Захранването на децата след 4-5 месец, защото Световната здравна организация препоръчва захранването на децата да стане не по-рано от 4-я и не по-късно от 6-я месец, трябва да стане по начина, по който е определен според изискванията и на Световната здравна организация, и на българската педиатрична общност. Но сега това не е тема на нашия разговор. Мога да ви препоръчам да влезете в моя сайт antonova.bg, но преди да напишете Антуанета Антонова в Google, ще излезе моя сайт. Там има страшно много статии, късени предавания, в които може да получите информация за правилното хранене на детето. Така, има ли имуностимулатори, които не биват да се дават на децата? Този въпрос е зададен на тези и аз наистина много ви благодаря, защото пропуснах да кажа, че има наистина и такива имуностимулатори, които не биват да се дават на децата. Един такъв имуностимулатор, например, е котешкия нокът. Котешкия нокът е много мощен имуностимулатор. Той е изключително подходящ за нас възрастните и има такива хранителни добавки, които съдържат, например, ехинацея, прополис и котешки нокът в много оптимални съотношения и действат изключително добре върху имунната защита. Но котешкия нокът не е подходящ като имуностимулатор за децата, защото те имат, отново ще повторя, до петата година незряла имунна защита. И тъй като котешкия нокът е един много мощен имуностимулатор, той може даже да навреди на имунитета им, като го преекспонира, т.е. прекалено много засилва неговата работа и могат да се случат някакви злокачествени заболявания, да речем. Така че да, има и такива имуностимулатори. И за това отново ще повторя. Преди да пристъпите към даване на какъвто и да е имуностимулатор на вашето дете, задължително се консултирайте с вашия педиатър, за да може да дадете най-точната профилактика и най-точния имуностимулатор за вашето дете. Защото имунопрофилактиката е строго индивидуална за всяко дете. От каква възраст може да се дава на децата чест? Този въпрос е зададен от Мишето. Много хубав въпрос, Мише. Защото чесъна наистина е един много мощен имуностимулатор. И когато говорих за имуностимулаторите съвсем в началото, пропуснах да кажа, че освен за децата,
имуностимулатори като цесън, като гъбице, като зеления чай, могат да използват и родителите на децата. Защото зеления чай, гъбите съдържат над 300 вещества, те са като имуностимулатор. Така че на деца след 2-3 годишна възраст в менюто също биха могли да включват и гъбите. Разбира се, само проверени гъби, а не такива, които някой е брал из гората. А сега по въпроса за чесъна. Чесъна е наистина много мощен антиоксидант, имуностимулатор, тъй като е антиоксидант и има много мощно антистимулиращо действие върху имунитета. Той може да се дава на децата след около година и половина-две. Аз лично в моята практика имам децата малко над година, които сега през периода, през пролетта да речеме, когато започва предния чесън да излиза, много обичат да си чешат венците, къпниците, които им излизат, с тръпче чесън, защото знаете, че той е твърд, жилов и си чешат венците с него и дори този така типчив вкус, който той или тив вкус, който има, а пък и неприятната миризма за всички, не за всички е приятна миризмата на чесъна, въобще не ги притеснява. Така че след година и половина, около 2 годишна възраст, спокойно, ако можете да включвате в менюто на детето и чесън, разбира се, ако то харесва вкуса му, защото цитозините, които се съдържат в чесъна, изключително добре влияят за унищожаване на бактериите. Те имат антибактерицидно действие. И би включила като мощен антистимулатор и меда. Меда е изключително полезен за всички деца, които нямат алергия към мед след една годишна възраст в тяхното меню, особено когато са болнички, трябва да се включва и меда. Така, един въпрос, който е зададен от Ралица Кабасанова. Кабасанова. Ралица Кабасанова. Доста е дълъг, но ще го прочета. Здравейте! Преди няколко месеца открих синузит на сина ми, който е на почти 6, предполагам 6 години. Понеже този сезон е труден, сопор и хрема, искам да попитам какво мога да давам като хранителна добавка, за да подобря имунитета му. Миналата зима заложих на клеева тинктура и различни комбинации от витамини, което помогна и детето не болетуваше, но това лято, след посещение на море, малкият се върна с синузит. Предпочитам детето да не пие лекарства, и да пия лекарства само при необходимост и търся други методи. Скъпа Ралица, на тази възраст, 6 годишна възраст, има наистина така, доста хранителни добавки, които биха могли да се дават на детето. И много правилно през миналия сезон ти си заложила на клеевата тинктура. Клеевата тинктура също е много мощен имуностимулатор. И може би ще се повторя, но тъй като детето ти казваш, че е открит синузит, а при синузита винаги има и бактериална инфекция. И тогава, когато има бактериална инфекция, тогава е подходящо да се дава комбинация от имуностимулатори. И би се препоръчала и тази схема и на теб за твоето 6 годишно дете, за която говорих преди малко. 10 дни да се дава имуностимулатор, който подпомага имунната защита срещу бактериални инфекции. И 20 дни да даваш имуностимулатор, който съдържа ехинацея и прополис, да речем. И отново 10 дни пак даваш този имуностимулатор и 20 дни даваш ехинацея и прополис. По този начин смятам, че имунната защита на твоето 6 годишно детенце ще бъде достатъчно добре напрегната и активирана, за да може то да бъде защитено както от вирусни, така и от бактериални инфекции. Разбира се, не трябва да се допуска да се
получава и възпаление на синусите на детето, защото синусита вече е осложнение, особено на такова малко дете. Предполагам, че тъй като фронталните синуси, които се намират тук, не са достатъчно добре развити при децата, предполагам, че говориш за максиларни синуси, те се намират ето тук, и възпаление на етмоидалните синуси. Препоръчвам като спомагателно лечение да се правят и нагрешки в тази област, на която показах, с морска сол. По този начин, когато се нагряват синусите с морска сол, се позволява на всички секрети, които са се натрупали там, да излязат, да се отренират, да се освободят синусите и по този начин детето ще се почувства много по-добре и всичко това ще излезе през носа. Изключително важно при синусита е редовното почистване на носа. Тогава, когато носа не се почиства достатъчно добре, се запушват и Евстахиевата тръба. Тази тръба, която свързва гърлото с, хайде да така най-общо да го кажа, с ушите. И тогава, когато тя е задръстена с секрети, тогава пък започва и възпаление на ушите. Затова, особено при синусити, трябва носа да е почистен максимално добре. Това трябва да ви бъде задача номер едно, освен всичко, за което говорихме, за имуностимулаторите и за добавките, които трябва да давате на вашето дете. Разбира се, има и препарати, фитопрепарати, които бихте могли, които могат много продължително време да се слагат в носа, бихте могли да ги слагате и в носа, за да предпазвате, да протектирате носната жигавица от различното действие на вирусни бактериални агенти. Един въпрос, който ни е зададен от Sweet Kids Mama. Бихте ли изброили най-важните храни за набавяне на витамини за дете на 4 години? Благодаря ти за въпроса, Sweet Kids Mama. Най-важните храни за набавяне на витамини. Витамините се съдържат в най-голямо количество в плодовете и в зеленчуците. Най-добре е да се консумират сезонни плодове и сезонни зеленчуци. В тях има най-голямо количество витамини и полезни микроелементи. За този сезон бих заложила на цитрусовите плодове. В портокалите, мандарините, грейпфрута има най-голямо количество особен витамин С, а и други витамини. Кивито, ябълките. Тоест през този сезон бих ги посъветвала да заложите на тях и също на целината, на морковите, на ряпата. Целината е изключително подходяща за повишаване на имунната защита, а пък морковите някъде бях цела, че са една бомба от витамини. Едно, че съдържат много голямо количество витамин А, който е изключително така необходим за регенериране, за възстановяване на възпалената лъкавица на гърлото, на носа, на дихателните пътища, тогава когато има инфекции на дихателните пътища и има настинка или детето се разболява от вирусна или от бактериална инфекция. Така че на това би заложила в този сезон. Но искам да кажа и нещо друго. За съжаление, с всяка изминала година, а и през последните години, витамините, които преди и микроелементите, които преди са се съдържали в плодовете и зеленчуците, за съжаление, те вече не са в такова голямо количество. И ако преди, да кажем, 7, 8 или 10 или 15 или повече години, да кажем, и в портокалите, и в ябълките, и в мандарините, и в гроздето, и в всички плодове и зеленчуци, са имали едно количество като съдържание на витамин С, на витамин А или на витамин групата В, то сега тези количества вече не са такива, каквито са били. И това е така, т.е. плодовете и зеленчуците са много по-бедни на витамини и микроелементи. И това е така, защото почвите върху които се отглеждат, замърсяването на околната среда, на въздуха, замърсяването на водите, всичко това всъщност унищожава полезните вещества във вече готовия плод.
Така че някои автори и някои диетолози казват, че за съжаление, казвам, че най-много витамини има в аптеката. И това наистина го казвам с огромно съжаление. Защото колкото и да се стремим да храним нашите деца рационално, каквито и плодове и витамини и зеленчуци, каквито плодове и зеленчуци да им даваме, каквито и полезни хранителни продукти да им даваме, за съжаление, те не могат да задоволят понякога дори и дневните им нужди от тези витамини и микроелементи. Един въпрос, който ми е зададен от Фата Моргана. Какво е мястото на така наречените суперхрани в детското меню и значението им за укрепване на имунитета? Чудесен въпрос. За суперхраните, благодаря ти за този въпрос. За суперхраните напоследък се говори страшно много. Те са наистина една много голяма група от храни, но в тях влизат и някои от продуктите, за които говорих. Например, прополиса влиза към така наречените суперхранени, алоето, ехинацеята, която отново искам да подчертая, че Световната здравна организация е признава за храна, която 100% и хранителна добавка, която 100% повишава имунната защита. Еченика, за който говорих и който норвежките учени са правили клинични проучвания, че наистина съдържанието на бета-глюкани в него доказано действа като мощен антиоксидант и повишава имунната защита. Така че еченика, прополиса, копривата, ехинацеята, алоето влизат към всичките тези суперхрани. Разбира се, това е една много голяма група. И тъй като твой въпрос изисква един много по-обстоен отговор, в момента не мога да обхвана всичките суперхрани. Затова на този въпрос специално ще се получи отговор на сайта на Детско.бг и ще бъде много по-детайлно разгледан, защото той наистина е важен. Нещото, което сега ще кажа, нямам време да го развия съвсем в детайли, но това, което сега ще кажа, което бих искала да запомните, че много голяма част от така наречените суперхрани се предлагат под формата на хранителни добавки. Предлагат се в сайтове за колективно пазаруване. И понякога ги предлагат фирми, които са с недостатъчно добре изяснен статут и не се знае какви хранителни добавки с добавки с какво качество ги предлагат. Така че аз съм много резервирана към подобен тип пазаруване, на особено на хранителни добавки и когато става въпрос за дете. Така че, да, за тези суперхрани, които споменах, за еченика, за прополиса, за ехинацеята, за копривата, за алоето, да, те са подходящи да бъдат давани и под формата на хранителни добавки на децата, и аз съм твърдо да, но съм против това тези хранителни добавки да бъдат купувани по интернет и от такива източници, за които не можете да имате 100% гаранция за това, че те са наистина с доказано качество. Времето ни много напредна. Аз бях казала, че нашата среща ще бъде около 40 минути. 40 минути отдавна изтекаха. Така че на някои от въпросите не успях да отговоря. Уверявам ви, че в следващите 48 часа отговорите на всички тези въпроси, на които не успях да отговоря, ще бъдат скачени в сайта на Детско.бг. Винаги може да се свържете и лично с мен. Казах моя сайт antonova.bg. Ще отговоря на всички зададени от вас въпроси. Така че сега нещото, което ми остава да кажа и което много държа да го кажа, е, че е доказано, че хората имат по-висока имунна защита. Имунната им защита работи на пълни обороти тогава, когато се чувстват щастливи.
Аз и в предишната си моя среща при вас казах, че опитвайте се да правите вашите деца щастливи. Опитвайте се да ги дарявате с любов, с внимание. Използвайте всяка възможност да си поиграете с тях, да им оставяте радост. По този начин ще ги направите щастливи и по този начин със сигурност те ще бъдат по-здрави. Сега ви пожелавам една хубава и топла вечер с хората, които са около вас, с хората, които обичате. И до нови срещи!